Номелворк. Всичко за британските тийнейджъри. Училище. Британските тийнейджъри могат да напуснат училище на 16 след като вземат техническите изпити. Точка. Да. Ма то не излизам натам. Ама скрива звука. Верно. Днешните тийнейджъри прекарват повече време за правенето на домашни, отколкото другите тийнейджъри. В миналото за 2-3 часа всека вечер. Свободно време. Не за всичко е работа за петайка. Разбира се, точка, какво правят британските тиин, точка, за да се забавляват. Питанка. Изследователше откриха, запетайка, че 99 кръгче, четичка кръгче, от тиин, точка, в проучване казали, запетайка, че тяхното основна способност е да гледат тъчовка, запетайка, докато по 9-8 кръгче, чатичка кръгче, Ш-Ш-Т-Ц-О, Х-И-Хо. Кликче, Р-Н-Сват, за шишутата. Музика. Кръгче, чатичка кръгче, прекарват повечето си свободно време на линия в интернет. Имаш повече мигли в едното око. Не. Изпращат си майло до техните другари или да си намерят мимо нови приятели в Съм писала толкова Лулу. Любимите им стаи за разговори. Технология. Значи, тук има една запетайка, нещо дръскано, и пак скобичка, и тийнейджърите пиле. Използват техничните пак пиле, точка да играят игри и да си правят домашните. Точка. Днес телефоните са станали по-сире малки и по-сире леки и можете да правите повече неща с тях, отколкото само да говорите. Точка. Много помнях. Тайле, жена. Ага.